O prédio, né? Errou. Няма всичко сме на токчета. Там чета. Оставам чета. Дай съм бахаме тук, че стана напечено. Ало! Чакайте ме! Ето ме! Давай се! Сърскай! Ще се откачим! А как се пара погазаха на там дубава? Леги по правата. А как се откачим? Момо, няма да играем, бе. Ела тука, Яни, ела. Ела тука. Никой няма да такова сега. Ела тука сега. Сега, питам та, Яни. Почвам да изпитвам... Епик шоу, Саша има. Епик училище. Сега, Яни, слушай внимателно. Първият въпрос е към тебе. Ако ни отговориш и получиш бухалка в главата. Слушаш ли? Стой! Първият въпрос. За колко време зарежда кокаина в GTA? Чакай, бе, чакай, не дей бърза. 3 часа. 5 часа или 6 часа? О, не! Не! А? 5 часа! Колко? 5 часа! Браво, е, познава! Ей! От Араваса! Добре! Къде е Тони? Тони, излизай от колата! Ела тук сега! Отговаряй, без да му убиваш! Бъди послушен ученик в GTA училището! Стой! Прибери оръжието! В училище няма оръжие, не знаеш ли? Прибери оръжието! Прибирай оръжието. Но ти голям патлак имаш, бе. Чуй се. Махни оптик. Махни... Не, сега. Слушай въпроса. Коя година излиза GTA... 2015. За компютър. О, GG. Не. Ах, няма да изкарвам нищо. 2015. Ти, Любо, ти... А, не, Любо, Медим. Ти изобщо не си в училище, ти си достатъчно голям. Аз спитвам само лаптата. Добре, хубай, Не знам по кой стреля, обаче се извинявам. Какво правите? Ай, то с Любо идва да ме бие, момчета! Любо иска да ме би! Ето го полица! Ето го полицай! Ето с Любо иска да ме би! Арестувай го, направи нещо! Какъв полицай си? Ай, чакай, дека. Той умря, бе, човек. Ето го, Любо идва към мен. Любо, ти ли ще отговориш? Отговаряй тогава. Да. Метамфетамина, за колко време зарежда в GTA онлайн? Какво правиш, бе? А, и ви сте ни послушни ученици. Сега масам как ти мери. Ма, не, човек, ти си зверски, аз бягам от теб. А, не, ти направо ме плашиш. Къв то халат, бе, човек, тук ма гони една откачена с халат. С бели коси. И сини очи. И целулитни крака. Къв е то тръбен круч, де държиш в ръката? Ей, успокой се, Любо, спокойно, всичко е наред.
Спокойно, дишай дълбоко. А, ай, заклещих се. Мръсни ченгеле. А, чок ти получава, ей, извикайте психото, някой да го прибере това откачение. Може някой ми каже дали това не се. Е, момчета, момчета. Мале, али да пейтка. Ти с гърмяш ли играеш, бе? Еди, спри го на едно място да се кача, че пада... Айде, падна. Айде, падна. Изключи ми са. Пак. Тоби ме намира бама... Тук не е... Спомнят му спомнят.